Казвам се Асан Белчов, по прякор Славето. В селото почти ме знаят с прякора Славето. Роден съм на 19 март 1954 година в село Драгиново. Семеен съм и имам 3 сина, 3 снахи, 4 внучета. Историята да започна заслонът, дълго години често идваха хора от Турция и ги водех на Ковидол да се разглеждат посока Медвинскали, посока Варвара, посока Велинград. Гледка на 360 градуса и оттам се запалих 2020 година, началото на февруари месец, реших да направя заслонът на Ковидол. Започнахме го с голям помощник ми беше жената, за която и много и благодаря, за което много и благодаря, ми помагаше и на 20 февруари заслонът беше направен. Сложихме му табелата, беше във вид на като беседка. Обаче една сутрин през март месец отидох и той беше пълен със снег. Вътре навява снег от вятърът и реших да му сложа прозорчета и така сложих примитивно прозорчета и така остана. През 2021 година решихме да го оградим. Пак с жената, двамата и внучетата ми помагаха, съновете, и го заградихме. През лятото на 2022 година едно прекрасно момиченце беше с един младеж и беха зад заслонът на сянка. И понеже през лятото има кози и те легат под снега, под дъба за сянка, и една бълхичка на крака на момиченцето. И аз се попитах това какво е. Викам, сигурно бълхичка, викам, това от козите. И реших да направя площадка под заслона, под дъба, за което през целия ден да има сянка и да я отстрани от козите. На 31 юли изградихме основите на площадката и на 4 август площадката беше готова с масата, с пейките. И така направихме и площадка. През 2024 година ми се въртеше в главата да направя още едно заслонче. И реших да огледам къде има гледка и заведох внучетата да видим на Врани камък. Погледнахме на Врани камък на 2 места и решихме да го сложим сега в момента, който е. Да има гледка, да не нарушаваме, да не унищожаваме кедърчетата. Имаше на по-хубави места, обаче кедърите пречат на гледката. И решиме да го сложим тук на кръстовището, да го кажем. И го направихме
на 12 април отлехме фундаментчето, а на 6 юни беше готов заслонът. Пак благодарение на внуците, на синовете, на всички, и го направихме това заслонче. И последствие пак го загърдихме и до ден днешен за младите и за старите да могат да се ползва кой когато иска и когато разполага със свободно време, да оди да се разглежда на високо, на разгледно. Поддържам го, понеже има младежи, които си пребират тубичките, пребират си кенчетата, ма има някои, които не ги пребират и повечето не ги пребират и често ода с чувалчето да събирам буклуците, така е. И не са сърда. Млади хора, някои забравят, някои па не хаят и така. И щом сме го направили, ще го поддържаме докато можем. Може би няма човек, който да не е ходил на тия заслони. Особено по младите момци, а включително и таки като мен с напреднала възраст, и те ходят. Не е заради заслонът, заради гледката. Хубавото за хубавото не мога да кажеш, че е лошо. И най-важното да го поддържаме, да го стопанисваме и да го пазиме чисто и да не е приятно да го посетим.